Сега една загадка. Филип иска ли да каже? Загадката? Която си. Ама не е трябва да си. Да кажеш сега? Един слуга има за ръка от царя си да прекоси мост, като носи 3 ябълки, тежащи 0,5 кг, а той тежи 69, а пък моста тежи 70. И как той може да премине? Колко ябълки? 3 по 0,5 половин килограм. Мостът издържа 70 кг, той тежи 69. И как може да стане това? Еми. Влад ли сберева? Не. Сам продължи. Как да ги Трябва да се прави. По една не става? Не, трябва да наведнъж. Ами ще жонглира с тях. Да, жонглира. Сега трябва да дадеш подарък. Ама ти и Калинче. Да остави количката, Наградата. да я бутне от другата страна на моста и той да прави без... Той да си и аз това си мисля. И кой да дадем подаръка сега? Еми тук вече има. Който е познал. Познали е от тук. От родителското тяло. Нека да остане после за децата. Колята тело, да?